шеф-готвача, идващ от Монреал, Хю Бутин, от Канада, който обаче е бил къде ли не, както чухте, преминаме през куп държави и Щатите, и Австралия, и по-екзотични дестинации, като Куба, като Малайзия, и в крайна сметка се оказва тук, преподава в София вече повече от година, но така споменах Монреал, да кажем на нашите слушатели нещо типично монреалско в храненето. Montreal is a food city. There's more restaurants in Montreal per person than even New York, all level-wise. Монреал е град на храната, там има повече ресторанти, отколкото вероятно в Ню Йорк. And all kind of level, from street junk food to high-end restaurants. На всички нива, от улична, обикновена храна, от храна на улицата до много високо ниво ресторанти. But if you go to Montreal, the two staples you need to have, Но ако отиваш в Монреал, на двете неща, които непременно трябва да опиташ, and it's not high cuisine whatsoever. и по никакъв начин не е някаква специфична кухня. The first one is the smoked meat from Schwartz. Първото нещо е пушеното месо от Шварц. It's a Jewish deli from 1928. Това е еврейско заведение от 1928. And they only have 4 or 5 things on the menu and that's it. Имат 4-5 неща на менюто и това е. Но какви? Аз също мога да добавя своето възхищение. It's a smoked meat sandwich, which is the beef breast. Това е сандвич с пушено месо от телешки гърди. And it's smoked, cured and cooked. И е опушено, сготвено, направено, знам ли аз? И е направено прекрасно. All three together with some simple rye bread, mustard, and that's it. С обикновен ръжен хляб, горчица и това. Понякога най-простите неща са най-вкусни. Sometimes the simplest things are the most delicious ones. That's amazing, and you go back това е there. абсолютно невероятно. And that's one of the first thing I do when I go back home. I go there. Първите неща, които опитам, когато се върна в Монреал, отивам там. And the other one И другото нещо is as much as I'm a chef and I've cooked really exotic and expensive food. Макар че съм шеф-готвач и съм готвил наистина екзотична и скъпа храна. Is the poutine. Путина. Which is French fries, cheese, пържени картофи, and sauce. Сирене и сос. And you've had it before. It is the best thing in the world any time of the day. Това е най-вкусното нещо на света по всяко време на нощието. Значи Канада не е само хоки, но и ресторанти и радост от живота. Монреал специално. Canada is one of the best places there is. Канада е едно от най-прекрасните места, които има. But like anything you want to see the world, you want to travel and see different places. Но разбира се, всеки иска да разгледа света и да види различни места. И така се оказвате при нас тук в България. Yep. Да. И сега за тази идея, да кажем, Translate Menu. TranslateMenu.com, yes. Според мен е много. Много смислено нещо. It is necessary because that's the first image you give to a guest. Защото това е първия имидж, който даваш на госта си. You might have the best food in the world. Може би имаш най-добрата храна в света. But if you don't check details when you do that food. Но ако не провериш детайлите, когато презентираш тази храна. If you start with a bad menu. Ако започнеш с лошо меню. People won't enjoy the food afterwards. Хората няма да се насладят на тази храна впоследствие. Because they're gonna say, if the menu has mistakes here, how will the kitchen be? Ако хората видят менюто с грешки, ще си кажат, ако тук има грешки, каква ще бъде кухнята? И в тази връзка вие споменахте, че сте тук от една година и че много неща ви харесват като храна. Смятате ли обаче, че успяваме да ги презентираме и рекламираме по най-добрия начин? Well, it's a traditional country in terms of food. Това е страна на традиционализъм, що се отнася до храната. Home cuisine is really good. All the restaurants that I've been to serve home food. Домашната храна е много добра и всички ресторанти, в които съм бил, сервират до някаква степен домашно изготвена храна. And the big restaurants in Sofia here. Големите ресторанти в София do it French style cuisine with Bulgarian ingredients. Правят френски тип кухня с български съставки. Which is a shame because the food here and the cuisine here is really good. Което е жалко, защото храната тук и кухнята типичната е много добра. And it's sad because Bulgarian cuisine has to grow up in itself and evolve. И е някак тъжно, защото българската кухня трябва да порасне и да and take its place and assume itself. И да заеме своето собствено място.
И тук фактически е мястото на правилното описание на нещата, които се готвят, така ли? Word translated time zone with the right description of the things that have been cooked. The thing is, most restaurants when they start, they don't have that much cash to start with. Истината е, че когато повечето ресторанти започнат, те нямат толкова много начален бюджет. It's expensive to start a restaurant. Скъпо е да започнеш ресторант. So you want to cut corners on some things to try and save money. И всеки иска да спести от някъде. So you're gonna have your friend's sister's neighbor. И обикновено сестрата на съседа ти. Sorry for that. Yeah, Do the menu to try and save some dollars. Тя ще преведе менюто, за да може да ти спести някакви пари. So, and it's not always the good thing to do. Но това не винаги е най-доброто нещо, което може да се направи. If you ask me to talk about politics or hockey or football, ако ме попитате на тема политика или хокей или футбол, I can't say that's a round ball, but that's all there is to it. Мога да ви кажа, че има кръгла топка, но това е всичко, което знам по въпроса. That's why the idea that I had with this came up and try and make it better. Затова идеята е, че имам знания по темата и мога да го направя по-добро. Да свърша работата по-добре. Факт е, ние с това започнахме днешния разговор и един цитат даде Лъчезар много хубав. Майтапим се редовно с глупавия начин, по който са преведени традиционните български ястия. Какъв е правилният път? Да се запази нещо от оригиналния колорит на името или изцяло да се предаде с думи, които са познати на чужденеца? That dish, or to try and translate it with words that people from around the world will understand. It's an emotion. Cooking is an emotion. So you got to put this into the dish. Готвенето е емоция и затова това трябва да бъде имплементирано в ястието. Because if you do word for word, ако се превежда дума по дума, you have a shopping list of ingredients. Това е просто един пазарен списък с съставки. And it doesn't entice you, doesn't want to make you eat it. Но не те предизвиква, не те кара да искаш да го опиташ. It's not sexy. Не е секси. So if you go with the idea or the emotions behind it, ако заложиш на идеята и на емоцията зад името, then you get a better idea of what the food really is. Тогава ще предадеш по-добра идея какво всъщност е това ястие. And translating from a language to another emotions, а превода на емоции от един език на друг, that's where it's hard. Именно това е трудно. Това е много трудно според мен, тъй като поезията. It's very hard indeed. It's like poetry. Yes. Точно. Познавате ли вече достатъчно добре българската кухня, за да можете добре да я преведете по този начин? I don't know it that much in details. Познавам толкова добре в детайли. But I'm learning it. Но я уча. I work with great Bulgarian chefs here in Sofia. Работя с прекрасни български готвачи тук в София. So I consult with them. Консултирам се с тях. And I have professional translators to work with me also on this. И имам и професионални преводачи, които също работят с мен. Тоест това ще е един екип всъщност. So this is a team. Yep. Да. И от тук нататък идеята е вече да превеждате на английски или не само? The idea is to translate in English or not only? Well, we start with English. Започваме с английски. But having lived in Mexico, I speak Spanish fluently. Но живеейки в Мексико научих испански, сега говоря гладко. And French, a little point also. Френски също така. When you go to an agency, they have to come to you or you have to come to them. Когато става въпрос за агенция, ти трябва да отидеш при тях или те трябва да дойдат при теб. And now with the web, сега с интернет it's easier. Е много по-лесно. I have a company here which does services for consulting for restaurants. Имам фирма тук в България, която се занимава с консултация на ресторанти. And one of them is I create menu for people. И едно от услугите е да се създават изготвяне на меню. And the next step, the logical step, was to translate it and make it work for the restaurants. Следващата логична стъпка беше да ги преведем и да направим така, че да работят за ресторантите. Понаучили ли сте вече вие самия български неща да готвите? Did you learn to cook anything Bulgarian? Yeah, besides shopska salad. Освен шопската салата, да. Which is, but still, it's an art in itself. You might think it's easy, but you have the roasted peppers, you have to have enough tomatoes for the cheese, so... Но дори шопската салата си е едно изкуство. Трябва да имаш печените чушки, трябва да имаш правилното сирене за домата. I'm working on my lutanica for the moment. Работи върху лютеницата си в момента. Which is not as good as her mom's.
Която не е достатъчно хубава като на нейната майка. На вашата майка. Да. Тя е майстора на дете в неговите очи, така. But I'm learning some dishes, typical Bulgarian home food. Но се уча на типични български домашни ястия. Well, let's call it more Balkans food because there's a Нека bit да of наречем everything. балканска храна, защото има по-малкото всичко. А вашите впечатления от чужденците, които сте посрещали тук, харесват ли те и те като вас българската? What are your impressions of the Кухня. foreigners that you've seen around here? Do they like Bulgarian cuisine as much as you? It's a part of my DNA because I love to eat. Част от моето ДНК е, защото обичам So да... I'm enjoying it. I'm curious about it. Затова на мен ми харесва и аз съм любопитен на темата. For some people, eating is a need, За някои хора яденето е храна, and for others, is a pleasure and a joy. а за други е удоволствие и радост. So it's kind of hard to have foreigners coming in and expecting Затова е малко трудно да имаш чужденци, които идват и да очакваш the same thing they have in their country. и To да be очакват, че ще имат същото нещо, което имат в тяхната държава. So you have to open your minds to, Те трябва да отворят съзнанието си. tomatoes will be different, peppers will be different, Домата ще има различен вкус, чушките също, meat will be different, месото също така. but you have to adapt to it and take the best of that country. Но те трябва да се адаптират и да вземат най-доброто от тази държава. So what's the answer to the question? The ones you have met, have they enjoyed? It depends. It's 50-50. Some like it, some don't. Някои от тях я харесват, някои не. Около 50 на 50. Дали понякога е точно част от проблемите с превода водят до неопитването? Do you believe that partially the lack of